И какво стана всички? Аз съм Dark Rock и днеска играем играта Serious Sam 2, на която реших да засня поредичка, защото играта ми кефи. Oh fuck! Oh yeah! It's so beautiful! Oh fuck! Чай да вкарам последен кош и да преминаваме към самата игра. Ясно направих. И само да кажа, играл съм играта преди. Отрежена. Играл съм играта преди, лично мене много ме кефи. Все пак леко може и да лагва на моменти, защото играта е тежка. И да преминаваме. Като казах леко му да лагва, защото играта е тежичка. Ето мой момент. Слушай ви. Да, то леко му лагва. Аре бе, мърши, умирате бе, корби. Презареждам и този мре. Това както видяхте на... И само да кажа, нали не се чува звук от играта, защото съм го спрял. Защото съм го спрял и ще сложа някоя песничка. Или някоя песен така да се чува. Нали да има нещо. И само да кажа, този епизод няма да е много дълъг, защото след малко трябва да тръгва на матура, на последната ми матура и затова епизодът няма да е много дълъг, ще мина там и ще сигурно и минута успея. И приключвам, защото, както ви казах, на матура съм и ето тук има някакво копеле, дето ще умре, ще го уби, циганин! Ой, някой ми лепне брутален демидж на кончето. И сега трябва да ги застрелям бруталките. Кончето ми е на 5 сърца и както виждате кончето ми умря. Това тук нали уж конче са пада. Сега те взема на гради. Умираш, бе, умираш. Тие баши се с мене, бе. Саки. Някакво виждате на моменти леко налагва. Казах ви защо. Играта не е лекичка. И нали, защото не ми хубаво къде с нея в кой сервер на Майнкрафт. И затова гледаше играта преди да игра ми се и затова реших да снимам. И един мой приятел от нашия клас ми задаваха въпрос с коя програма се научи коментираш. Ами снимам с другите игри с Fraps, пък на Майнкрафт с баника, защото Майнкрафта леко ми лагия с Fraps още повече ми лага, като снимам с Fraps, затова снимам с баника. Иначе на другите игри снимам с Fraps. Значи малко гадно това, че сега като свърши клипа ще има да го рендвам доста време, просто да ча и тия копелета ще ме килнат. Умри бе, Мършо, ти си черен пенес. И ти ли искаш да умреш, бе? Не ти, бе! Виждате, на моменти лагва... You are the best. Много ясно. И тук сега май ще да излезе един черен цигани, който мята брави. Оп, сега бях на топките. Няма се, че това така прозвуча да ама... Чай, тук ги килна. Някой идват с него. Ой, shit! Ке баши се, бе, копеле. Ти си черен педерас, ходиш си у вас. Тие баши се, бе, нацели ли ме, бе? Мършо, умираш! Бего. Magic Egg, Swat King, Pencil Waypoint, Ninja ги чета. И може и така се игра, ма така това се игра така. О, сейвинг! Лагна ли? Не, минах мисълта. I'm the pro. И клипчетата леко налагват, казах ви. Смисъл, като снимаш клиповете леко налагват. Затова искам ви такива ви казах.
Oh yeah, the best. И там, за което време трябва да се изиграе, например 10 минути, аз съм минал за 4 минути 40 секунди. И континуирам към следващата мисия, която е... On the Librarian, gradually passed the cave and broken out of the other side of the mountains. Now you must go on stream and over the bridge MK village showed because on the other side. Then you will have an Сходиш си вас и ето тук има някакви копе. Оле, ох, този го сриви. Верно, че с десния бутон се мятаха гранатите. Пич, умираш! Аре бе! Това много кеф е така. Там има едни дето дават, дето фърля. I'm the pro king. Да, патрони. Така, функо. И минал там мисията. И много да почна епизода, защото да не стане много дълъг. После да го рентвам 20 часа, какво има. Динамит! Ето, колко там да го хвърля. Ма то не е гръмна! Копелета, ще мерете, мърши! И така, може да ми се чува мишката как я натискам. Циганин, ти нещо много фастър, бе. Миргаш, батъл, миргаш. Чакайте път, че и ония пидерас ме замерва с брат ви. Чак ти е, бат, циганина. Те всъщност са двама. Това трябва да се пази от двамата, ето го е, виждате ли? О, вие сте тими, бе, копе... Пъга, бе! Цели ме. Умри, бе, Мършо! Повечко използвам това оръжие, защото то е с безкрайни патрони за това. Ти ще умреш! Няма как! Умираш! Умираш, бе! Ай, стръпнем ти. Може да сложа мушичката, все още не знам как се правят тези неща и с това. Може и да си ми план да шоут мейн да напишеш. Казах и за това може да сложа мушичка. Не ще се опитам, само че да не се бавя много. Тия са най-гани. Копелецата му с копеленца. Аре ме ти на граната, бе! И с помпето са на един хит, еге. Гръмна един път в помпата и умре. Ти си черен педерас, умираш ти увод. Еге, пък тия пас помпата на един хит в гърта и са умрели. Умираш, няма как. Дева, майка му, дева. Ето тук ще скоча още един. Да, Ти си шивам педерас, умираш ти и вас. Аре, умри, бе. Give me the ammo. Give me health. Give me a fucking health, bitch. Така е сял там. Let's go to the other side. О, той ще ги гърми, той ли бе? О, yeah. Не, on the floor. О, yeah. О, beautiful. Ти си черен педерас, кивам ги и у вас. Ей, шекер! Оле, гърта го спункай. О, ако беше това, не знам. Тя си гърна с пупенцето. С револверите, Мършо! Шита, черен, умри път ти, бе! Ой, ти ли искаш да умреш, бе? Ай, Мършо, мира ти казах, бе.
Беше ма слушайте, какво съм казал, бе, негири. На малко съм. Аре, умри, бе! Ох! Така, това ми хареса. Добре, тия сега ще ме кине от нас това. Ай, хора, наложи ми се да използвам граната. Дай ми патрони и хелп, какво ще ми даш? Абе, дай ми хелп, бе! Сиганин, дупченга, стошегам на дупчекът кръс. Дея, момицата ти, дея, бич. Още малко хелп. Fuck you. Така, то май е тук някъде да свършиш мисията. Не съм сигурен, но на мен не ми се мъря. Shit. Beautiful. Be used to save the simple village from invasion. Ще ги спасим. Ам тука, негър! Какво ти казах, мършо? Сега, че тия ще ма стрелят с две бради. Така, само да кажа хора, този дабъл шотгън е по-силен, защото е двоен и стреля по два патрона и лепи по супер много далеч. Уния там, дето му обстрелва мършака на смършака. Умри, бе! Сега, какво правим? Какво става? О, не се види. Минах и си. Значи трябва за 10 минутки, аз се минах за 6. Ей, да прогейма, И какво става сега? Минаваме трета мисия, само че хора, това ще бъде за този епизод. И надявам се да ви е харесало, да се абонирате за мен. И нали така, очаквайте и следващите епизоди нали, на играта. Харесайте каквото ви е харесало, коментирайте.